Нещо чисто ново и току-що от кралете на Airdrop-а. Влизайте направо бързо, без риск, без инвестиция, започвате да печелите. А именно Empire BattleBot Play Earn Collect. Виждате, че започвам току-що. Старта е даден от момента, в който правя видеото за всички вас. Get Started. Тук, след като натиснете на линка в описанието под видеото или на коментара, ще ви излезне това. Различни описания, какво трябва да се прави. Continue. Добре. Чудесно. Финиш. И сме готови за действие. Аз вече започвам. Виждате колко е лесно. Отдолу са менютата ви. Тук е рефералния линк, който ще оставя за всички вас, мои фенове и почитатели. Тук са... Това очаквайте скоро. Явно не работи. И това също. В момента тук не мога да апгрейдна, защото нямам толкова баланса си. Виждате, за апгрейд трябва 10 дъст. Отивам да натрупам за апгрейдите. Тук може да добавим дъст, като се джойнеме към канала и към групата. И така, аз вече имам 2 дъст и е време да апгрейд на някой от бустерите. Мисля, че разбирате колко е лесно. Подобни ботове постоянно ви пускам как работят и ги разучавам специално за всички вас. Energy Cup, мисля, че е чудесно. Едното е за по-бърза скорост, другото е за тази скала отдолу. Разбирате, че няма нищо трудно. Ето, ще клайм на този бустер. И ще дойда отдолу, за да видите 1500 вече. И тук постоянно се пълни. Общо взето това е за сега. Следете следващите ми видеа, в които ще ви покажа развитието на акаунта си. Регистрирайте се, ако прецените и ви харесва проекта. Няма какво да изгубите. Ще бъдем един голям екип. Благодаря за вниманието и ви очаквам в следващите видеа.